В момента моят роман ще бъде представен от двама мои много близки приятели и колеги адвокати. Отначало ще чете любимия ми автор на къси разкази в България, писател Васил Георгиев, ще прочете едно парче от мен. А след това, в случай, че не ни изхвърлите от помещението, ще чете мой колега адвокат Овчаров едно друго късо парче. И така, подгответе се за около 6-7 минути, доста гъвкав и забавен текст. Дами и господа, Васил Георгиев, автора на Водийски плаж. Аплодисменти, моля. Мерси, Васко, заповядай. Здравейте. Надявам се да не се обединим около тезата, че добрият класик е мъртвия класик. Нали? Ако чак толкова не ги харесате, наистина може да ги приближите малко до тази съмнителна чест да са класици, но за да стане класик един човек, може би трябва да мине и през масовата култура, за съжаление. Всичко зависи в крайна сметка от медиите, колкото и да е. Аз ще се изправя, защото не мога да се държа. Прочета за това един отказ за един от Проджект Достоевски, за един малко опасен пич от медиите. Сега струва ми се, че би било уместно, довършвайки щрихите на онази епоха на преход, да нахвърляме и няколко реда за състоянието на медиите по това време. На този етап бихме искали да помолим читателя да започне да си представя, че медиите играят съществена роля на непрекъснат фон на животописанието, което сме се заели. Представете си, че където и да отиде, каквото и да направи героя ни, непрестанно от някъде му жужжат най-различни медии и медийчици. Но първо, нека направим едно съвсем късо медийно историческо отклонение. Ето. Сега веднъж един човек страда от тик на лявото око. Средно през 15 секунди намигал против волята си. Впечатлението, което се създава у страничните наблюдатели било, сякаш човек като среща им намига в дяволито, каквото и да прави, каквото и да казва. Това се случило по време на комунистическия режим, когато съществувал един единствен телевизионен канал, собственост на държавата. Нашият приятел с тика на окото притежавал доста представителна външност, бил широкоплещест, синьок, а квадратната му челюст придавала вид на рекламно лице на самобръсначки. По това време обаче не се търсили рекламни лица на самобръсначки, както и на каквото и да е, тъй като в условията на планов дефицит нямало нужда нищо да бъде рекламирано. Пичът с лика решил да се пробва да работи като телевизионен говорител и се явил на интервю за работа в телевизията. Уния там харесали външността му, както и дълбокия му мъжествен тембър. Дали му да чете някакви стари новини, за да го видят как ще стои на екрана. Освен стари, новините били напълно безсмислени. В тази епоха всички знаели, че информационните емисии съдържат само безсмислени апологии на системата, за която всички били наясно колко струва и без да им го казват по новините. И така, днес в нашата родина пристигна на неофициално приятелско съобщение делегация от братския, намигане, Съветски съюз. Делегацията беше ръководена от любимеца, намигане, на нашия народ, другаря, намигане, еди кой си. Още на летището на Санта София, нашия пръв партийни държавен ръководител, великия курчия, намигане, на революцията, намигане, приветства скъпите гости, намигане. Достатъчно, прекъснали го интервюращите. Така, достатъчно. Какво, не ставам ли? Тъжно попитал мигащия и намигнал дяволито. Не, че не ставате, просто, как да ви кажем, вие действително изглеждате крайно подходящ за телевизията. Но това намигане... Кое намигане? Намигане. Очудил се пича стика. Като повечето от половината население на Земята, той страда от неадекватен self-esteem и няма реална преценка за своите недостатъци. Ами това, дето намирате, няма ли начин да се преустанови? О, това ли? Намигане. Това е някакво заболяване от малък. Може да се отстрани, разбира се. Лекува с най-обикновен аспирин. Ами тогава защо не го излекувате? Защото няма как да си набавя аспирин. Всеки път, като вляза в аптеката и им кажа, моля ви, дайте ми един намигане аспирин, и те ми дават нещо друго, ако нали сещате се намигане. И така,
на мигащия пич не го взели на работа в Народната телевизия. Той се отдалечил тънко в сенките на битието, където направил следните неща. Натрупал омраза към всички успели или поне немигащи телевизионни говорители. Натрупал омраза към всички останали хора. Станал доносник на тайната полиция. Запознал се с едни хора, които после, в зората на прехода към пазарна икономика, го попитали. Абе, знаеш ли какво? Трябва ни човек като тебе, за да приватизира Народната телевизия. Искаш ли това да си ти? Иска ли питане? Намигнал на мигащия пич. И тогава речено сторено. Ха-ха. Където и да се озовеше героят ни, от дома пред телевизора, посред поредното задръстване включил радиото на могъщата си кола, на магистралата плътно засипана с билбордове, в клозета на офиса разтворил днешния вестник, на сайта с културната програма или на сайта с прогнозата за времето за града, само тъпотия и неграмотна посредственост се опитваше да му нахуе в мозъка. Главата му едва ми издържаше на медийния натиск, или дори може би по някое време без той сам да си даде сметка, беше спряла да издържа. По времето, по което героят ни израсна и стана мъж и професионалист, медиите в онази приказна страна все още се притежаваха от пича с тика на лявото око и подобни нему пичове. Разбира се, в медиите работеха и способни непростаци, но те бяха безгласно малцинство. Така че общият медиен тон си оставаше едно голямо и крайно несериозно намигане. Толкова този въпрос. Сина Луна Васко, който също в нашето издателство Сиела, на което благодарим за подкрепата, че донесе книги днес, издаде от невероятно строгата моя редакция, издаде сборника Уличник, истории на софийските улици.